Искате ли да споделите екрана на компютъра си с приятел или колега, за да им помогнете да отстранят технически проблеми? Можете ли да прехвърлите файл от един компютър на друг, ако те не са свързани в мрежа и се намират на стотици километри един от друг? Аз съм Крис Захариев, а в днешния брой на Натисни F1 ще отговорим на тези въпроси. Гледайте! Днес е по-лесно от всякога да получите отдалечен достъп до компютъра си. Вероятно си мислите, че за това ви трябва скъпо струващ и сложен софтуер. Да, ама не. Можете да наблюдавате екрана на компютъра на приятелката си и да разберете какви ги върши в социалните мрежи. Как? Благодарение на безплатни инструменти за отдалечен достъп. Отдалечен достъп, най-проста дефиниция е всъщност възможността едно устройство да достъпи друго устройство посредством мрежа. Било то локална или глобална, какъвто е случая с интернет. Тоест, ако мога да дам пример, отдалеченият достъп би ми позволил да се включа в момента от моя компютър, в, да речем, компютъра на брат ми, за да изтегля снимки или видеа, които той е направил. Това съм обикновен потребител, имам нужда да се свържа с някой друг. Двамата си инсталираме едно и също приложение, било то TeamViewer, било то AnyDesk или каквото щете друго. Обикновено тези приложения задават един 9-цифрен код, който 9-цифрен код на практика позволява, въвеждайки глас, да се свържа с вашия компютър и с цел да се добави едно ниво на сигурност. Ако говорим за базова версия, т.е. без потребител да си създава акаунт в даденото приложение, ще си иска потвърждение от страната, с която аз се свързвам. Например, ако се върна, например, от преди малко, ако аз се опитам да се свържа с компютъра на брат ми, то аз имам два варианта да потвърда, че брат ми има желание да осъществи такава връзка. Вариант номер едно е той лично да натисне бутонче, с което да каже, че приема заявката ми за набиране. А вариант номер две, аз да знам парола, която той е задал или съответно приложението му е задало, за да потвърда, че всъщност аз не съм просто някакъв човек, непознат за собственика, за хоста, т.е. за приемника, и всъщност аз съм авторизиран да осъществя дадената връзка. Отдалеченият достъп звучи като дистанционно управление. Да видим едно и също ли е или има разлика между тях. Да го кажем така, дистанционното управление е възможно посредством отдалечения достъп, но отдалечен достъп без дистанционно управление може. Тоест, аз мога само да гледам, например, какво се случва на екрана на отсрещното устройство, а мога и, например, да използвам такова приложение, за да речем да реша проблем на човека отсреща. Иначе казано, най-честия, и т.е. ако щете една от масовите причини за възникването на такива приложения, за да може специалисти по информационни технологии да осъществяват отдалечен достъп до машини, които поддържат. Като по този начин, примерно, аз за един системен администратор, който управлява компютри в София, в Пловдив, Варна, Бургас и Русе, и като нещо се щупи днес сутринта в Русе, няма да му се налага да отиде до там, а по-скоро само ще се включи дистанционно, ще погледне какво може да направи, как може да го направи и евентуално в най-добрия случай да реши проблема без да му се налага да присъства физически. Като контрола, реално едно такова приложение, да, буквално може да ми даде еквивалента на това, че все едно аз съм седнал на машината на другия. Голяма част от специализираният софтуер за отдалечен достъп може да изпълнява и двете функции – да осъществява и отдалечен достъп до чуждо устройство, но и да го управлява дистанционно. Всички сте чували и вероятно сте ползвали TeamViewer, но съществуват и много други, при това с опция да управлява дистанционно цяла мрежа от компютри. Ето една такава програма. Безплатната версия на Light Manager Free има всички функционалности на платената. Тя е предназначена за администриране на компютри на малка организация или за домашна употреба. Основното ограничение е отдалеченият достъп до не повече от 30 компютъра, които можете да управлявате едновременно, абсолютно безплатно. Ако искате да осъществявате отдалечен достъп и да управлявате повече от 30 устройства, тогава е нужно да закупите лицензен ключ. С Light Manager Free можете да преглеждате работния плод на отдалечените устройства, да прехвърляте папки и файлове от един на друг компютър, да осъществявате групов чат между всички участници в сесията, дистанционно да инсталирате и деинсталирате софтуер, както и да стартирате програми. Вграденият модул за учители ви позволява да правите демонстрации и презентации. Да предположим, че два или повече компютъра са се свързали чрез програма за отдалечен достъп. Ето как потребителите разбират, че вече са свързани. И обикновено, по подразбиране, се вижда екрана на хоста. Тоест, ако аз поделям моето устройство, ще говоря в полица единственото число, ако аз поделям моето устройство, човек отсреща ще вижда какво се случва на моя екран. И респективно, ако съм му дал съответните права, той ще може примерно да ми мести мишката или да пише с клавиатурата. И обратно, ако аз влизам на чуж компютър, виждам какво се случва на компютъра, към който аз се връзвам. И двата участника виждат това. Тоест, аз като хост, тоест като домакин,
вижда моят си компютър, а този, който се е вързал към моят компютър, вижда и неговия си, и моя. Според зависи, аз тук само един доста сложен сетъп с три монитора. И примерно, речем, аз мога да си позволя, ако щеш да включа три компютъра едновременно, нямам проблем. Но реално хората, към които съм се включил, те продължават да виждат същото. Единствената разлика е, че обикновено до курсора на мишката се показва едно потребителско име, което всъщност показва, примерно, кой управлява към текущия момент самата мишка, т.е. дали домакина или гост. За да се знае всъщност какво прави. А примерно при такъв сетъп с повече монитори, има ли как да се ограничи на кой монитор се вижда от... Да, абсолютно. Значи всяко едно приложение, подобно на изключително и за осъществяване на телефонен разговор, няма абсолютно никакъв проблем. Да кажеш, искам да се вижда само монитор едно. Или искам и трите монитора. Нашият събеседник използва известни безплатни софтуери за отдалечен достъп. Да видим кои са и какви са функциите им. Аз ползвам NDSK TeamViewer за лична употреба. Безплатната им версия, иначе казвам. И тук е важно да се обърне внимание. Че е хубаво да се четат лицензните споразумения. Тоест голяма част от тези приложения за лична употреба, тоест когато става въпрос между мои отделни компютри или примерно между мен и семейството ми, не извършвам платена услуга, приложението е безплатно като лиценз. Обикновено. Оттам нататък, когато става въпрос вече за корпоративна употреба, т.е. за бизнес употреба, примерно да речем поддръжка дистанционно на компютри, която се заплаща, то тогава вече човек трябва да си купи лиценз. В смисъл, защото трябва да се уважава труда на другите хора, които са влезли и са инвестирали времето си в това да разработят такива приложения и да ни улеснат живота толкова много. А сега, нека да се гмурнем в AnyDesk и да разберем всички тайни на този софтуер за отдалечен достъп. Примерно това, което ви казах, мога, ако искам примерно конкретно в AnyDesk, тук си казвам set password for unattended access, което означава, че аз тук ако цъкна, сега няма да ми не го правя, но мога тук да си задам паролка, която е аз това приложение да си го държа включено непрекъснато по всяко едно време и на практика, когато се логва някой, ако съм отдал това потребителско име, което също е 9-те цифри, които ви казах, и въведе паролата, той ще може да се логне. Иначе, реално тук на мен ми скача един пупъв и ми казва, еди, кой си иска да се логне в твой компютър, съгласен ли си? Ето тук, примерно, те обикновено си дават възможност Start File Transfer директно, т.е. мога само единствено да мога да се вържа, което ще ми даде дистанционните възможности. Мога да стартирам файлов трансфер, т.е. мога само единствено да прехвърля някакви файлове, мога да си го добавя това устройство в любими, мога да му пусна някакъв файл на десктопа буквално и мога да стартирам така наречения TCP Tunneling, т.е. да си направим TCP Tunnel, да се вържим двете устройства. TCP е протокол за връзка. Ще казвам общо взето, това са функционалностите на самото приложение. Имам история на сесиите, мога включително да си записвам сесии, мога да го нагласа така, че в момента, в който аз се логна, буквално, мога да стартирам сесия и тя да се пази в определена директория. И ето тук, освен това имаш настройки, примерно на какъв език, даже на български AnyDesk, сигурността ми, мога да го нагласа така, че в момента, в който ми се стартира операционната система, то да работи като процес отзад в бекграунд режим, и независимо дали е отворен прозорец или не, някой да може да осъществява дистанционен достъп. Мога да позволя unattended access, мога включително други компютри да запазват така наречената си логин информация на моят компютър. Защо? Защото аз като се логна следващия път на тях, да не ми се налага по абсолютно никакъв начин да се автентикирам. По този начин създава сигурна връзка. И включително мога да кажа, ако щеш, само да се мисля, ако иска, мога тук да цъкна и да кажа, до този компютър достъп имат само ETA 5 устройства. Никой друг. Или ако някой дори ако тръгне да ме търси тук горе, където казахме, няма да може да ме намери. Или по-скоро ще ме намери, но няма да може да се вържи към мене. Мога, ето тук това, което си говорихме, какво всъщност позволява компютъра, мога да си изкарам възможно най-доброто качество, т.е. винаги да гони Full HD на дисплеите, може да оптимизирам размера на дисплея, мога да позволявам да има два курсора едновременно на екрана, т.е. моя личен и на потребителя, който контролира, да включително да се пазят hotkey-ове, т.е. комбинации като Ctrl-C, Ctrl-A, Ctrl-V и така нататък и така нататък. Мога включително да изключа и видеокартата, ако искам, що за да си паза локалните ресурси. Да, чрез такъв тип програми могат да се прехвърлят и файлове, но дали някой няма да злоупотреби с това? Да видим сега дали разработчиците на подобен софтуер са измислили начин да сведат до минимум злоупотребите. Създателите на приложения са дали включително, примерно да речем, когато аз давам моя код за достъп до моя компютър, да забраня, например,
споделянето, т.е. копирането на файлове от моя компютър навън и респективно получаването на файлове към моя компютър, за да мога да съм сигурен, че от една страна от мене няма да бъде източена информация, от друга страна няма да бъде копирана някъде, без аз да забележа случайно. Тоест може, но препоръчвам, моята препоръка е да не се дава наляво надясно, просто ей така достъп до всички. Защото някой може да тръгне да се упражнява, примерно, и да се опита, примерно, да хакне парола и да отгадне парола. Пък вие, ако сте му дали ID, може да сте му приятел, той да пробва, примерно, паролата да името на кучето, на, не знам, на телефонния номер, егенето, някакви такива неща, които нали, всички препоръчват да не се използват. И в един прекрасен момент да се окаже така, че всъщност без човек да знае, с него е злоупотребено. Затова първо внимателно на кой се дава ID и парола, и второ, нали, такова приложение не се остава включено, когато не си на компютъра. Защото не знаеш кой ще влезе и кога ще влезе. А пък ти, ако си споделил креденшалите, нали, общо взето това е все едно да си пуснеш статус. Да. Все едно да си пуснеш статус във Facebook, отивам на Малдивите. Ключа е под черджето на входната врата. Ела вълчо, изяш ме. Ако мога да дам пример такъв. Без значение за какво използвате програмите за отдалечен достъп, запомнете, че трябва да го правите разумно. Не позволявайте на всеки да достъпва вашето устройство, а и вие се съобразявайте с личното пространство на другите. Гледайте и следващия епизод на предаването на Тесния в едно. Всеки делничен ден от 17.15 до 23.30 по БНТ 2. До скоро!